Точен. Красота. И изящество. Единство, творчество, красота. Момент. Еле, гледай тук какво става. Мъглата ни засипва. Мъглата тук е доста по-добре от очакването, брат. Да, бе, да. Мисля, че правилното е да си влеземе тук. Сега ли? Да. Да. Тук ще е най-малко. Тук ще е най-малко. Трева и повижда се. Според мен ще няма да удариш на камък. Не ме е страх да не се шибнеш в камък отдолу. Да ти направи проблем на кръста. А си е парзалка тук. Его. А? Парзалка си от всекъде. Пазалка. Ето как се зараждат лавините. И половицата. А ти си снимаш? Снимам си. Душичка златна. Това ще стане интересен филм. Еми... Аз не знам как снимам всъщност, защото съм на гъс. Викаме там, къде е падало, те може да е по-твърдо. А? Роска. Чуваш ли ме? Чувам, не знам. Или тук караме? Аз мисля по този край. В десния? Десния, да. Добре. Ще обосновиш. Обосновай се. Не дай да се обосновяваш. Пази ми този камък гърба. Ето това. Ще ми пази гърба. А и последно тук съм минавал вън, не помня къде ще. Не, оттам е по-лошо, така. Там има камъни. Не, човек. До колена. Его. Си ги напън това до колена на мен. Ти имаш дълги колена, но... Помага. Аз нищо не виждам на екрана, защото... Да. Тръц! Направихме и хубаво озвучаване. Минали път тук скъсах гащите, защото по... Браво, момичета, браво! Да ядеш шоколаден подарък. Момичетата на она, каква беше? Иляна Раева. Пинеме водичка. Дили. Водичка някъде. Беше леко. Беше леко, ама може да е по-тежко, откъде му мина големото парче. Ако искате вода, си имам в раницата. До колено. Да. Ма добре, върви се. Добре се, върви, както се казва, добре се потъва до коляно. Хайде бе, Бобчо. Виж какво направих? Гледай се. Влади, тук тече вода. Да. Гледай. Виждах. Ние тук на заход на глава. Мъглинния. Ледове и снегове. Колен. Тук се слиза приказно. Да. Но не се качва приказно. Дай надолу да те заснема. Не падайте духом. Снимам мъглата. Ой.
Че пада на го намокра. О, аз се издържам, защото се изпърдалям. Пързали се? Обща възраст над 100 години, обаче се забавляват като деца. Ма се идет. Чакай, че нищо не виждам на апарата. Снимам ли, не снимам? Влезе много бързо така. Това лошо ли? В сравнение с скачването. Да. Не, много добре. Действително очаквано приятно. Не, стига ще почнем с пърдана. Ало как не налапа мъглата. Аз трябваше и аз да попусна, просто да съм ангажиран на корема. Видяваш ли това? Кой да пуснеш? Апарата да го тура на корема ми. Аз съм пуснал. Той къде е? Мишо? Ама няма да се да го извади да го пусна на видео. Майната, вали с нея. Аз имам още 13 минути. Полза ги в пързала, ме! Да. Не се получава. Не. Това ще остане... Ти внимавай, че тук може и скали да има. А? Да внимава Бобко, че и скали има. Гъзето му е на него. Пресно. Виж се наденах на същото, което ти седеше по-горе. И щом ти казахме да повтаряме, трябва да се ползва презерватив, матуше. Ой. Голем кеф. Бе, пезата е страшна. Лади! Оооо! Ох. Кое е по-ефективно? Тия пародата имат един начин на слизане. Кое е по-ефективно? Прасета в космоса! О, чакайте да ме снимам, бе! Боже! Не мога да направя тази практика, защото имам щеки в ръцете. Неговото е доста интересно. След вас е удобно за слизане, да ви кажа. Направили сте пистата. Мъжки забавления. Да. Предлагам ви да завием натам. И да, трябва да увеличиме пътя на спускане. Защо ме влече на другата страна? Гравитация. Имате различна гравитация. Твоите гравитонни са различни. Глупости. На търкалета. Тук е много дълбоко. О! Ой, гъпи. Там дървото, Операторе, Много. как се прецакате с този лепкав анцук? Прецеках се с това лепкав анцук. А вижте как напредва във войчата. Давай по войчати. Газар, бе, газар войчати, да.
Васи. Тук спорт чеш да е много. А? С борд? То сега е било момента, верно, да се качиш горе и да се пуснеш по лавината. С борд. Да. Е, това е единствения. После става много снег. Да, после става лошо. Уа! Не става това с снимките. Аз нали съм самцук и не мога да си плъзим като вас, бе. Не мога. Защо да не мога? Ето! Искам да стана. Може вечера ми да. Много затъване. Аз имам нова идея. Да. Моята нова идея е това. Получава му се. Идиотизирането ли? По майчина линия му. Не може, че го пуснем това на Василка. Това е най-положителното качество. Искаш да кажа по бащина линия ли? Най-положителното качество на племенника ми. Не. За това си заслужаваше да се слезе, да се изкачиме. Заради това слизане. Пробай с щеките напред. Браво, Боби. Имам много идея, това е доста опасно. До тук си за Оскар. Не, това с плуването беше по-добро. Това е стандарт вече. Вестник стандарт. Ох, идиот. Къде отишъл апарата, бе? Да, Ама къде отишъл? отзад под раница. Ето. Може ли да го Цаки. дръпнеш? Че нещо ми е много така неудобно. Се срутих се. Добро, слънците. Сега ще. Аз. Да. Банкетар. Сега се опъм гледа. Ще ми каже боянския майстор, че не могло тук да се слезе. Тегало щело да било. Да, много тегало, обаче той страна на окун поглед ми. Разнесе се. Стой така. Само не ми ръгайте нищо в гласа. Не! Аз мога да ви го върна. Аз съм доста защитен. Да, давай надолу, давай. И аз участвам. Представи се, добаляхме вода и до пътеката. Между другото, мъглата стигнала до където бяхме ние, гледай. Кухото в бял снижен. Ние следвахме по-бързо, отколкото като е такова. Естествено, че по-бързо ние това ще търкара. Особено Беше и добро търкане. Бубомир. Да. Беше професионално търкаляне. Бабуля, нови... Трябва в карта ли ми правиш? Спанах го. Аз съм лукум. О, да. Аз съм истински лукум. Ластик и лукум. Айде, Бобко, айде.
бива да няма откъде да минеш. Ема аз нали снимам бе, трябва да сте в кадър. Не по-улавината, Влади. Като не разбираш нищо от режисура, така е. Сега не, Чичо ти Владо 8 години в НАТО и повтаря за... Ау, Чичо ти Валю Гошев, дядо ти Валю Гошев. Така ли? Да. И не беше нарочно. Остави нарочно, не. Станафа. Нема никой.